Здравейте, приятели! Аз съм Милена Бръчева в моя канал и втория ден от Новогодишмас. В момента е около, може би, един и нещо, да не и два без нещо. И се правяме да ходим на село, защото днес баба ми има рожден ден и отиваме да я посетим, да я почистим и така нататък. Но понеже тя е на работа и ще се прибере след 5, ще отидем, може би, до други места и тогава ще отидем до нея. Не знам дали ще снимам къде ще ходим и какво ще правим, защото все пак улицата и хората и така натам. И не знам какво ще снимам, но исках да започнем в годишмас и не знам какво ще стане. Може би на 27 ще кача видеото от днес, видеото от вчера и видеото от 27. И вече може би, всъщност на 28, извинете, не на 27. И може би вече от 29 ще се започна поредицата както трябва, но трябва да се кача и оставащите видеа от Vlogmas, така че не знам какво ще стане точно и как ще се стане, така че ще видим какво точно е възможно да се случи, затова не обещавам абсолютно нищо. Но вчера снимахме едно видео от новогодишно, смисъл малко влогче, плюс едни и други неща, които ще видите. И днес реших да го започна, защото иначе си губя поредицата, пък не знам какво точно би могло да стане, така че не знам. Ще се опитам, обработих видеото, които трябва да кача днес, след като се приберем от баба за влогма с оставащите. И... ето я сестра ми. Гиго! Гиго! Да, да! Обърни се да кажеш да вей на хората. Здрасти, дай пари за пасти. И така, хора, не знам какво ще се случи, ще кача тея видеа и вече ще видим какво ще правим натам. Той село има на интернет, знаеш? Къде? От новите. М-м-м, той няма рутер май. Има? Купил си. Добре, хубаво. Няма да нося компютъра. А няма да я пожелавам, ами... Ами... Бабо! Честих рожден ден, да си жива и здрава, ако гледаш това. Пожелай си каквото искаш, да ти се сбъдна всичките мечти, ти пращам... Страшно много цел. Да, хора, аз споменах, че баба ми има рожден ден. Ще опитам да ви взема с нас, ама не обещавам нищо. Така че това е. Сега ще ви спре, може би от колата ще се включи. Грей този път няма да идва с нас, той ще ви си тук. Това, съжаление. Да. Той ще седи тук да пази къщата и да поддържа ето тази печка. Шикувам се, няма да поддържа печката, но ще седи тук и ще чака. Сега ще ви оставям и може би от колата ще се включа. Така, приятели, бяхме на Кафлан, взехме каквото... Опа! Каквото ни е нужно и сега ще спираме да търсим рога за буса. Взехме на баба за рождения ден, ето такова цвете. Момент. Аз го държа в момента. О, то се закачва с такова, бе. Не знам какво е. Какво е цвета е това? Мамо, Гиго. Донеси ли я до хора да таблет на мамки? It's so very nice. И... Бъчвички! И взехме един комплект на фа. В момента не мога да ви покажа. Да. Взехме и такъв комплект. Изтехме някои други неща за нова година и така. В момента ще ходим да се търсят рога и след това най-вероятно ще ходим на село, където ще изчакаме баба да се прибере от работа. И Гига ще обработва, аз ще седа и ще бездейства. Защото не носа компютъра. Просто не ми се влачат много чанти по мен, затова. Аз бях така по-нахалничка и си кузе. Моите видеа са обработени, готови, само трябва да ги кача. Да кажи само колко видеа имам да обработвам. 16 видеа. Ами да си ги обработвала, де? Аз обработвам почти всеки ден, без вчера. И вчера обработвах, ама... Защото вчера си казах така, нека да стане някъде един и половин и почва. А Гиго вчера, ако искаш да знаеш, сме били у нас. И как не сме били у нас? А бяхме на Враца. Към един и половина вечерта. Вечерта ми та. Аз няма да седа до 3 часа да обработвам. Ами чакай, бършим до китайския. Първо си биеш инсулина. Хора, сестра ми не слуша. После покажеш да биеш 7,5. Абе, мамо, ние няма да обикаляме 10 години в тотко. Да, хора. И на мах съм наги. Това е, не слуша, хич. Бъргър шеф. Ама...
Такова е времето. Чакайте да ви, да видим дали мога да ви покажа. Ето такова е времето. Не знам дали виждате. По принцип беше стандартно във влоговете от Влогмас да показвам какво е времето всеки ден. Ще му туря такова на гумата. Първо, по някое време. Така че това е. Сега ще... ще ви оставям и може би в село или не знам кога, или вкъщи ще се включа пак. Приятели, вече сме на село, качих снимка в Инстаграм, че сме там, но не се включих веднага, след малко ще си ходим там. Уважихме баба, ударихме нещата, за които ви, които ви показах в предишни влог. Всъщност аз ви показах само цветето, не ви показах комплектчето, но и го подарихме. Ядохме много хубава храна и след малко ще си ходим. Иска да се включа, да ви покажа, че сме там. В момента се минам стаята, която идваме, когато идваме, ние спим тук, в тази стая. Се намира в момента там. Иска да се изолирам, за да се включи да ви кажа, че съм тук. Затова позатворих малко вратата, за може да не ме... да не ме чуят. Или по-скоро да може да ви е по-тихо. И така натам. Та това исках да ви кажа. Ако говоря по този странен начин, дъвче дъвка, съжалявам. Просто няколко пъти започвам влога в това състояние. За дъвчене на дъвка. Но съжалявам много. Това исках да ви кажа и да ви кажа, че всъщност не знам кога ще завърша влога и как ще го завърша, защото те първо трябва да го обработвам, те първо трябва да качвам другите видеа. Утре може би от новогодишно ще има две, а по други ден също ще има две, вече от 29-ти, всъщност от 30-ти. Ще се опитам да си започна поредицата както трябва, тя е до 31-ви или до 1-ви, трябва да погледам кога бях написала, защото вече се забърках тотално с тези поредици. Та ще погледам до кога съм написала. И така, сега ще ви оставям. И когато си отида вкъщи, или може би в колата, или не знам кога, ще се включа. Приятели, вече сме си вкъщи. Преди около може би 10-15 минути, може и 20. Се прибрахме от село. Сега седя, бях в Инстаграм до преди няма една минута. И сега мисля да сядам да обработвам и да кача видеата, за които ви споменах. И може би не знам доколко ще седя тази нощ. Надявам се да не е до много късно, да мога утре да стане на време. И това ще правя. Така че не знам какво ще стане точно, ще мога ли да кача всичко, което искам, защото последното видео от Влогмас 25 мисля да го направя като премиера, затова че не знам как ще се справя и дали ще се справя. Надявам се да се, защото защото иначе няма да е готино първия ден да е премиера, на последния да не е, така че ще опитам някакси да съчетая нещата. Така че това ще бъде всичко от мен. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Аз ще сложа плейлист някъде от новогодишна с 2017. Ще се опитам като карта да сложа. И това е. Благодаря, че сте с мен, че гледате видеята ми, че се абонирате, че ги харесвате, че коментирате, че ме следвате в социалните мрежи. И това е. Ще се видим в следващото видео. Чао!